Много голяма част от големите печалби в игрите на Спорт Тото са резултат от залози с системи за пълно комбиниране или системи за съкратено записване. Но не всеки знае как да залага с тях. Може ли да спечелиш джакпот за системи за съкратено записване? Да, но то имало и такъви случаи с съкратено записване, са печелило шестица. Тук имаме 4 групи. Система номер 1. Тя е с 4 комбинации. При тази система със сигурност при 3 числа ти дава възможност да спечелиш или една или две тройки. При 4 улучени числа най-малкото, което можеш да вземеш, защото това не е пълно комбиниране, е съкратено, са 4 тройки. Има няколко възможности. Тук имаш със сигурност четворка. Така имаш е, едновременно да. И тройки. Или пък, примерно, може да ти даде направо директно две четворки. Това значи, че в съкратено записване също, ето, имаме възможност, която зависи как ще ти се нареди комбинацията, да спечелиш и шестица, дори само с 4 комбинации, които са 4 лева. Тоест системите за съкратено записване също имат своите големи предимства и определено ни помагат много. Определено. А кой измисли всички тези интересни имена в Вълчи капан, чешка система? Явно който ги е създавал, ги е наричал. А, Вълчи капан звучи много страшно. Е много готин. При нея няма празно. Дори при 2 числа, улучени, тя ти дава директно 4 тройки. Познавам милионер в България с 139-та комбинация. Беше много изненадан, защото взе готов фиша, а тя с 5 твърди числа, когато дойде в пункта да му попита защо му го няма 6-то число. И аз му казах, бе, човек, по 6-то число търсиш, ти имаш една шестица и 3 петици. Еха! Да, има системи с групиране на числата. Значи, о, той сам... трети вариант? Да, трети вариант. Всеки участник може да си групира както си иска числата, ако се съмнява в това, което този написано... късмет, който му е даден тук в книжката, или пък си мисли, че неговия е по-голям. Примерно, тук имаме една комбинация, която е 119 с 16 числа и си групираш числата в 4-те области на фиша. Ето, приятели, когато влезете в този пункт, освен ценните съвети на касиера, със сигурност може да получите много информация от тази книга, която ще намерите във всеки тотопункт и може да се възползвате от всичко написано в нея.